koji te čaka, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji to priča, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji te čaka, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji te kaži, bijela. Isus te običa, s ljubov te kani, da spasi tvoj ta duša. Isus te običa, evo pri nego, da spasi tvoj ta duša. Isus te običa, evo pri nego, da spasi tvoj ta duša. Isus te kani, evo pri nego, kada i tvoj ta duša. Otvaraš Isusa, koji te čaka, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji to bića, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji te čaka, bijela. Ne dej dok tvaraš Isusa, koji to bića, bijela. Господи Боже мой, отново този ден ни издигаме глас към Тебе, Боже мой, защото, Господи, знам, че няма подобен на Тебе, Татко. Ти показваш милост към този народ, към този квартал, Господи Боже мой. Ти толкова много ги обичаш, че даде живота си и за тях, Исусе. Господи, може би този народ е отхвърлен от този свят, но от Тебе са прияти, Боже мой. Затова те моля тази вечер, Господи, да гости сърцата им, Боже мой. Доведи ги, Господи, доведи ги, Боже мой, да спасят душите си, Господи. Моля те, Боже мой, Отче святи, Илия се помоли, Господи, и не радваш, и тази вечер ние те молиме, Господи. До времето, Боже мой, който ще се извърши това служение, да не вали дъжд, Боже мой, за да може, Господи, да дойде народът ти на покаяние, Татко, да дойде народът ти на спасение, Господи, и всеки един тази вечер да намери спасение в душата си, Господи. Амин, Боже мой. Ей, Боже, святи небесни Отче, ние те молим да възвърнеш отпадналите, Господи, защото няма човек, който да не е чул за Теб, Боже мой. Всеки един човек е чул за Теб, Исусе, но нека да се върнат тези отпадналите, Боже мой, да изпълниш молитвените домове, Татко мой. Моля те, Исусе Христе, погледни милостиво към този народ, Боже мой. Къде да отидат един ден, ще се върнат при Тебе, Татко мой, но нека да дойдат с любов, Исусе, защото, Господи, любовта Ти е огромна, милостта Ти е огромна, святи Татко мой. Благословени свята си, Господи, от сега и до века, Татко мой. Исусе варея, со сињан мощно дел, Девла Исусе варея, со сињан свято дел, Девла Исусе варея, со сињан мощно дел, Девла Исусе
Damjan, Svjatode. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Somanglom devla tuta, tu manda dinyan. Somanglom devla tuta, sastipeman tu dinyan. Somanglom devla tuta, tu manda dinyan. Somanglom Isuse tutar, sastipeman tu dinyan. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Devla Isuse, Saskjare nas svale i sile nužda tuta, sastipele tu te des. Molinav tu devla Isuse, Saskjare nas svale i sile nužda tuta, sastipele tu te des. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Isuse, Isuse, tu che gilava vedeva. Isuse, Isuse, slava tu che cadava. Molinav tu devla, se voge sarme, milostivo karik mande devla te ove. Molinav tu devla, se voge sarme, milostivo karik mande devla te ove. Kaj te milost si devla budgari,
devla tužane. Prosti majke devla, kaj tu darot pera. Toro slovo, teri ljubov, devla čava. Kaj teri ljubov, si devla budvari. Žalostivo, milostivo, devla sinjato. Gospodi za mene, krvta si ti prola. Mnogo maka i Boga za mene istarapja. Greškite ti čado, aš te ki prosja. Naraneno tvojto srce, aš te iselja. Moля te Isuse, viš moето srce. Naraneno, naskrbeno, душата ме воли. Моли навто девла, се воге сарме. Милостиво, тари клете, девла те овес. Кай те ни мило, си девла будвари. Žalostivo, milostivo, devla sinjato. За вода, така душата ми е жадна за теб сега. Дай ми, Исусе, живата вода, чрез духа ти в моята душа. Моля те, Исусе, моля те сега, докосни ме ти със своята ръка. Изцели ме ти сега, изцели сърцето ми, изцели ти наранената ми душа. Моля те, Исусе, моля те сега, докосни ме ти със своята ръка. Изцели ме ти сега, изцели сърцето, душата ми, изцели ти нараненото ми сърце. Изцели ти наранената ми душа. Халелуя, слава името ти. Боже, благословено и свято да името ти. Халелуя. Нека да изпеем още една песен. Днес е
и да се помолим за този квартал. Нека Бог да благослови всеки един на това място. Знаете ли, идвайки на тук от квартала, където живеем, и казвам, Господи, какво да кажа на тези хора, и Бог ми казва да предам думите за тази вечер, да се молиме за България. В България нищо добро няма да дойде и затова Бог не води в кварталите, за да предупредиме всеки един, защото нищо добро няма да дойде в тази страна, дори да се молим и за вашия квартал, но ние ще се молиме Бог да запази и нас, и България, Бог да погледне милостиво към ромската нация и да се молиме за безработните, за болните тази вечер. Не сме дошли да правиме концерт, а сме дошли да се помолиме и да направим една молитва за нашата държава, Бог да я опази, защото идвайки на тук и Бог ми казва, молете се за вашата страна, защото молете се за властите, молете се за тези управници, молете се да няма корупция, да няма тези неща, защото страшно ще стане. Одел мангел те молина съм еромален, хенафтуменгем, аме му анушаси ням време на готя да те повяте. А вас тайшасаменге, много хора си отиват без молитва от този свят. Всекой гледа работата си, всекой гледа бизнеса си, всекой гледа да хвърчи насам натам, но никой не обръща внимание на вечността. И ние този ден сме решили да дойдем тук, на вашата улица, да ви кажем, че Исус е Господ и Той ви обича. Нека да направим една молитва за България и ще спеем една песен и ще чуете това, което Бог направи с моята съпруга, как Бог изцели от нестеримо заболяване, как Бог промени мен, който бях алкохолик, комарджия, развратник и не съм дошъл тук да правя концерт и нещо да ви искам. Бих предпочел да си остана в дома, да си почивам, защото в неделя имам служба, но излезнахме тук, за да ви кажем, тези, които са отпаднали от човека, има много отпаднали, които са се отръпнали от Бог. Не гледайте на пасторите, не гледайте на църквите, не гледайте на тухлите, а гледайте да оправите отношенията си с Бог Исус Христос, защото от Него ще дойде животът и спасението на теб и на твоя дом. Нека да се помолиме този ден, прекрасен ден, който Бог ни дава възможност, че сме между живите и сме тук на това място и благодариме на нашия Господ, че не довел във вашия квартал, за да го слави. Господи, благодариме Ти за този ден. Девла Марея, ту дехес буте ромен девла. Ту бут дехес саворен девла Марея. Ту дехес девла амари държава. Благослови на Мари държава, девла. Товол бутури, девла, савори роменге, девла. Тецас хересленгере шаворене на свален, девла. Тецас херес савори ромен, девла да карат. Олинавто, девла бареа. Изовина феде воескоро духо, те авело прав, амен те. Ело правен де бе девла бареа, помаши на мен. Иссерине амен саворен, те докосни не амен. Агана в Тебе моята надежда, в Тебе радостта моя, само Ти си пътка вечността, само Ти и няма друг като Те.
Amen, Slagore, Isuse, Te ustojim do kraj, Tvoro drome pirav, Tverigo, Blame, Tvekera. Кнеже, кажи какво Бог направи за тебе. Кажи какво Бог направи в живота ти. Халелуя. Бог да възвърна отпадналите и тази вечер да се молиме за този квартал. Кажи, Снежи, какво направи Бог в живота ти. Слава да бъде Господа, защото Бог Исус Христос заслужава да го хвалиме и величаеме. Бог заслужава да кажеме това, което направи Исус. Не забравяйте, че Бог може и за вас, но само човек, ако се отдаде пред Господа и ако повярва в сърцето си. 12 години страдах от една коварна болест. Лекарите казваха, че цял живот ще си остана с това заболяване. Но уви, човече, бях само на 15 години, когато се разболях. Бог ме надари с 2 прекрасни дъщери. Къде ли не съм ходила в този свят? Много пъти лекарите гледат какво носим в ръцете си. Имах всички земни блага в този свят. Имах пари, добра заплатена работа, но нямах най-ценното – здраве и любовта на моите дъщерички. Много пъти си задавам въпроса: Господи, какво щях да направя без Теб? Много пъти хората забравят. Милостта на Господа, не само любовта, но милостта на Исус. Много пъти и много хора гледат от пастори, от църкви, от деноминации, но аз ще ти кажа: погледни Исус, за да бъдеш спасена и благословена. 3-4 пъти лежах на Волговград, Искър, това се намира в филиала на Лудницата. Много пъти моите дъщерички идваха при мен в тази болница. Казваха на моята майка: бабо, защо само нашата майка е болна? Защо другите майки не са болни? Когато бях в съзнание, плачех и тъгувах за моите дъщери. Но когато бях в кризи, аз ги биех и ги гонех. Дори един ден щях да изхвърля по-малката си дъщеря от 3-ти етаж долу. Но тя много силно извика и аз се стреснах и казах: няма Бог. Ако има Бог, защо страдам? 85-та година отидех при баба Ванга, най-голямата гледачка в България, и си казах: отивам сега при нея. С тази цел ще си дойда из терена. Но ви, човече, отидех с тази надежда, че като се върна ще бъда здрава. Но се върнах болна. Много пъти ми ставаше лошо и моите дъщерички падаха над мен и плачеха. Лекарите казваха на моята майка, че цял живот ще остана с тази болест. Аз до толкова се отчая. Дори и парите не ми помагаха. Давах много пари на лекари, но и това не ми помагаше. Облегчаваха болките и удължаваха годините ми.
Но моите години бяха мъка и скръб за моите деца. Защото една майка, която няма деца, тя си казва: Господи, дай ми, за да се радвам. Аз казвах: защо ми ги даде, когато не мога да се грижа за тях? Много пъти, човече, много пъти си задавам този въпрос. Къде щях да бъда сега? Какво щях да направя, ако не бях опознала Господа? Цели 12 години страдах. Но един ден моите дъщерички заспаха. И аз си казах: сега е момента да си сложа край на живота. Така или иначе растат с тази мисъл, че нямат майка. Но благословен да бъде този Бог. Благословено и свято да е името на Исус Христос. Защото Той дойде в животът ми. Той ми подари нов живот. Той събра децата ми. Той опази дъщеричките ми. Благодаря Ти, Господи. Най-вече Ти благодаря, че Ти ми ги опази и за милостта Ти, Боже мой. Благодаря Ти за любовта Ти, Татко, защото Ти заслужаваш да Те хвалиме, Татко мой. Заслужаваш да кажем, че Ти си Бог жив. Да кажем, че няма подобен на Тебе, Татко мой. Боже, благодаря Ти. Бях болна от епилепсичен мозъчен нерв. Имах епилепсия на малкия мозък. Но сега 17 години, както съм в пътя на Исус, един път не ми е станало лошо. Как да не Те хваля, Господи? Как да не Те въздигам, Боже мой? Много пъти хората забравят какво направи Исус за тях. Поради тази цел, че гордостта облива сърцата им, че вече си казват: Исус не ни трябва. Къде ще отидеш, човече? Пред кого можеш да кажеш мъката и болката си? Освен пред този Бог, който държи всичко в ръката си. И това е Исус Христос. Не гледайте от човека, не отпадайте от човека, защото Бог казва: проклет е този, който уповава на човека и отпада. Но благословен ще бъде този, който уповава на този Бог Исус Христос. Вярвайте в Него, защото скоро идва. Скоро идва Исус Христос. Подгответе сърцата си. Оставете вече всичко земно. Оставете земните си страсти. Оставете отумничество, гордостта, сребролюбието. Защото пред Исус това няма да трябва. Пред Исус само ще трябва любовта. А любовта не се гордее. Любовта не търси своето. Любовта на всичко хваща вяра. Защото Бог до толкова възлюби светът, че даде най-ценното. Нима ти и аз ще дадеме най-ценното. Детето си или дъщеря си. Уви, братко и сестро. Но много пъти забравяме. Забравяме какво прави Бог за нас. Ако си ударим ръката, веднага казваме: Господи, тези молитвени домове нима са за кучетата. Тези домове са за теб и мен. Иди пред Господа, не гледай човека. Иди кажи болката си, защото благословението идва от Исус.
Изцелението идва от Господа. Благословен да си, татко мой. Благословено и свято да е името ти, Боже. Дай ми сили, Господи, да извървя пътя ти, татко мой, да опазя вярата ти, Девла, и да видя лицето ти, Боже мой, защото човек е с променливо сърце. Боже, благодаря ти. Благодаря ти, че ти опази дъщеричките ми, татко. Благодаря ти, Боже мой, че ти ми ги подари, Господи. Благослови всички деца, па накрая и моите, татко. Благослови внучките ми, Боже мой. Боже, благослови зетовете ми, Дева. Боже, благодаря ти. Благодаря ти, Боже мой. Благодаря ти за тази огромна милост, татко. Ако попадне в ръката на човека, няма милост, Боже. Но в твоята ръка има милост, Исусе. Благодаря ти, Боже. Докато топти сърцето ми, Боже мой, ще кажа, че ти си Бог, че няма подобен на тебе, татко. Благословен да си, Исусе. Благодаря ти, Боже мой, защото взе товарът ми, Боже мой, и го закова там на Голгота, Боже. В кръвта ти ние сме изцелени, Боже мой. Благодаря ти, Боже. Девла мо товари, Джулила, Парио шалиду матиля. Девла мо товари, Джулила, Тера те сармат саскаря. Sarmagava steo va fote Angaro Christos te besha Te nadav Torah te pere Au bravamente te ove Tororat saskia revame Molinav tu Deva Isuse Tov matera desa vinaки Tororat деламе живото Tororat деламе живото Tororat saskia revame Molinav tu Deva Isuse Tam matera tesa vinaги Dupone Sinjan Motovari Tu gelan maskaro Dui chora Esvina vinovno Vikageto Кро Христос дошъжо радина. Благодарим ти, Господи. Нека Бог да ви благослови тази вечер. Тази вечер ще се моля за вас. Ако Бог не беше изцелил от епилепсия, знаете ли защо съм на тази улица? На тази улица съм с една цел, за да заработя спасението си за Царството Божие.
защото един ден животът ми ще свърши. Знаете ли колко хора си отиват от този свят без молитви? Може би за 2 седмици съм бил на погребение на 4-годишно момиче, преди няколко дни на 3-месечно бебе, преди това на един мой приятел на 43 години. Днеска разбрах във факултета един друг човек си отишъл на няколко години. И колко хора си отиват без молитви. И ние сме хората, мислиме, че вечно ще живееме, обаче ние не знаем, че един ден животът ни ще бъде спрян като един часовник, батерията ще спре да работи, преобраз сърцето и ще си тръгнем от този свят. И един ден ще да станем пред Бога и ще даваме отчет. Сокер яндал ке повяте. Халом, пилом, кьочека келдиом. Сокер яндал ке повяте. Арманя диньом. Ликвес парентър диньом. Сокер ян. Палалом руша пирдьом. Сокер ян. Разбиндьом пердо кера. Сокер ян. Измамен скирдьом. Ела. И отиват за ада. Ако ти то съзнаеш и има отпаднали от църквата, от Бога, обърнете се към Исус Христос да ви помогне. Ако Бог не беше изтърил от епилепсия, нямаше да съм тук, тега щях да съм в някой софийско заведение. Ме напиява с по 1 литър алкохол. Дойде са го напиява и здравас. Жаваско заведение е живлен горина вас. Пена славе да вкачил живото с хап и живине. Ме на пенджерава се девлес. Но дълкато с кертясната пеньом девла туси на живдо, соте киравтуке, пиравака на цело България, та люм тумарем карталещете пенавтуменге, подъл буд декелтумен и ридентумен, мака тука свършино тумаро животос, тогава ек джес на намангав никой тумен да ратете шалан до ади, анди мъка, андо страдание, камангесте мерес, но на най-та чол, камангесте авес анди пув, да те поркаинестут на най-та чол, а канаци благоприятно време. Тя на ден падаше по 3-4 пъти, устата ти се изкривяваше, зъбите ти стегаше, язикът си гълташе, не искаше мен и моите деца. Виждах мъките страдания и казах няма Бог. Но когато Исус дойде в живота й и е изтерил от епилепсия, премахна тази болест и сега няма епилепсия, няма гърчове, няма болници, няма екстрасенси, няма гледачи, няма алкохол, няма комар, няма заведения, няма побоища, а слава даваме на живия Бог Исус Христос от Назарет, ходил си жив долу. Толкова много неща можем да ви кажем, дори до сутринта. Аз знам кой може да ви докосне, за да може Господ да пречупи тази гордост, да пречупи това, което в тебе. И ако си отпаднал от църквата, от Бога, от Словото, за теб и за мен няма живот. 16 години обикалям цяла България. Тя ни каве Роменгоро живото. Всеки е също си. Анди Враца долюм, Анди Варна долюм, Каварна долюм, село Снежинка долюм, Андо Бургас долюм, Айтос долюм, Карнобат долюм, Нова Загора, Стара Загора. Къде ли не съм бил? У Македония съм бил, Махала Шутката съм бил, в Скопие, в Гърция съм бил, остров Родос, в Малта съм бил, в Германия съм бил, в Франция съм бил, в Испания съм бил, в Лондон съм бил, а този ден съм тук във вашия квартал. Защо ви каням? За да кажа, че Исус Христос е Божия син и Той добичан, иска да те благослови. И каве Роменгоро живото. Само ресигаме еднаква навсякъде. Можем да правим зло, но не можем да вършим добро. Канили пнаски си ням първа, тежаско гледаче кобаяча си ням първа, теке раз прелюбодейства си ням първа, теке раз канили пете марасамен си ням първа, но те вас ходил те преда маре сърцам, обен панделамен, те пенал маршан кодел, соске кажан кодел, соди нясто мен одел, но мека пенавто мен ген, одел кадълто мен жанен со, на най-те мен парис, на най-те мен златос, но жанели со кадълто мен, вечно животос. И един ден да ходите по златни улици, няма да има болки, няма да има страдания там, няма да има погребални бюра, а ще има радост и веселие в присъствието на нашия Господ Исус Христос. Слава да бъде на Неговото велико име. Има ли вярващи тази вечер тук? Има ли? Има и вярващи, има отпаднали, но има и някой, който Бог тази вечер шука на твоето сърце. И тази вечер, ако ти отвори сърцето си, пенавто мен ги пусти шукари пе да влеса. Кана пененас манге вярващи да влеским, мера пенавас лънге, туме си не дилине побъркиме. Как ги лодъл? Абе манге отдъл си не оживлял парец от радост.
20 години кераваски цигари на бути, 80 души керена сме ги бути, разпространи на вас цигарец, буд паре злато с апартаменти коли обаче на свалипе, на сина отълме сърце сте. Ага на жане соди не сме барвалипем, ако манге давка барвалипем. Не това богатство, което го вижда с очите си, злато, сребро и къщи, диаманти, а ние говориме за духовно богатство, което Бог ще изпълни сърцето ти, да кажем амин. Има ли които хора искат да се помолиме за тях? Да не фане дъжда, ще се помолиме, или някой, който ще предаде сърцето си, там ека гилявас, покаинаман девлан галтуте покаинаман. Ако иска някой да предаде сърцето си, аз съм видял много жени, които нямат деца и съм се помолил в цяла България и Бог ги благослови. Жени, които имат женско заболяване, бучки в гърдите, съм се помолил и Бог премахна бучките. Виждал съм деца изцерени и жени, които имат проблем или те предстои операция в болница да отидеш на преглед или страх, депресия. Елате бързо да направим една молитва и Бог да ви благослови тази вечер. Отче, благословено да бъде името ти, Девла, буд дехеслен, Девла. Девла, буд дехеслен, Татко Исусе Христе, ти много ги обичаш, татенце. И аз те моля, Господи, ти да прави една молитва. Хайде, кой ангел те предал по сърце, села мала Жан Ромален. Нека да се молиме, нека да повтаряте всички думите, нека да кажем думите всички заедно. Повтаряйте. Господи, ето ме пред Теб и те моля да ми простиш моите грехове, знайни или незнайни, и те моля да ме развържеш от всяко проклятие, от веригите на лукавия. Имам едно сърце и го давам на Теб. Аз вярвам в сърцето си, изповядвам с устата си, че Ти си Божия си и Ти умря заради мен. И те моля, Господи, не ме забрави, че този ден аз призовам Твоето име за спасение. И където си Ти, Господи, да бъда и аз. Господи, моля Те, запиши името ми в книгата на живота. Моля Ти за това бебенце, Дева, благослови го, Господи. Благослови, Господи, родителите, Господи, Ти го пази, Дева. Молинавто, Дева, молинавто, Татко, молинавто, Дева. От цялото сърце Ти моля за всички болни. Ако има наркомани, тук и цариги, освободи ги, Господи. За всички малки дечица, Дева, за всички болни. От туморно заболяване, Дева. Ако има някой женско заболяване, изтерявай ги, Дева. Изтери на Лендела, благослови на Лендела. Благословено да бъде името Ти, Дева. Благословено да бъде името Ти, Дева. Дева, ела да се молиш, емо бързо. Ела, дечки, Дева. Молинето ме накара, молинето ме на толкова свободиното ме накара. Молинето ме двата мастака ни го дел, молинето ме. Маските вена, молинавто Ти, Тусе. Моля Те, Господи, за този народ, който е пред. Искаме, Господи, Ти да направиш това, което не е моля. Господи, Ти виждаш сърцата на всеки един човек. Моля Те, Господи, Святи Боже, Твоят дух винаги да ни напътства. Господи, моля Те, Святи Боже, Твоят мир винаги да бъде на това място. Искаме, Господи, Ти да опазиш този квартал. Опази, Господи, домовете на тези хора. Опази, Господи, децата на всеки един. Моля Те, Господи, тези, които са отпред. Искаме, Господи, Ти да ни осветиш. Ти да ни помажеш. Ти да ни зарадваш с своето. Искаме, Боже мой, Ти да ни помажеш. Господи, не случайно си казал, че всеки един човек трябва да знае за Тебе. Искаме, Господи, да възвърнеш любовта на всеки един отпаднал. Искаме, Господи, Твоята любов да бъде в този квартал. Искаме да опазиш България, Господи, да дадеш мъдрост на всички политици, президенти, управители на България. Искаме, Господи, България да бъде територия за Тебе. Искаме, Господи, да изцеляваш младите деца. Искаме да освобождаваш сърце съкрушените. Искаме, Господи, ако има болни, да има изцеление. Ако има слаби, да има сила, Господи. Искаме Твоят жезъл и Твоята тояга те да ги напъсват. Както, Господи, те са чули, защото вече няма кражби, няма алкохол, а Ти си, Господи, в нашите сърца. Искаме, Господи, Ти да благословиш този народ. Искаме, Господи, Ти да обновиш домовете им, заради
да те познаят, защото ти си Бог, ти си велик, ти си величествен. Твоята милост вярвам, защото може, Господи, в този час да разпочнеш сърцата на всеки един. Благодарим ти, Господи, за всичко, което правиш. На колене падам, Бога и тъга. Моля те, Господи, помогни ми ти сега. На колене падам, Бога и тъга. Моля те, Господи, помогни ми ти сега. Господи, ела, ела, моля те сега. Прегърни силно, да съза. Господи, ела, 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 моля те сега. Прегърни силно, да съза. Ей, дева, Господа, тут е тако. Нека да се молиме, нека Бог сега освобождава. Ако някой има болница с епилепсия, някой има туморно заболяване, тази вечер Бог ще ти изцели, дигни по една ръка и моли се, както знаеш, така се моли. Господи, татко мой. Нека да се молим, още една молитва, още една ще продължаваме. Нека те моли насаме на канал Дълг и Стерино. А канал Дълг освободино, Дълг Феномен ще освобождава сега. Ако има някой, който с женско заболяване, страх, депресия, тази вечер Бог ще ви изцели. Отдела канал Свободино, само мангълте покаина саме на ангелесте. Девла. Девла. Грешиндян дал туте, Девла. Но молинам ту, Девла, те детлен. Прошката е са стипе, Девла. Отдела канал Свободинен, молинем те ме цалоре. Отдело Свободино. Отдели Серина лакана. Далка свескате перен, отдълка косойно. Мангълто теме наскърби ме акана Signor, mamma quanto devo mette stradina, mamma quanto Isuse, mamma Грешио магото тебе Молирате ме надолу и Серинал. наскърби ме акана Signor, mamma quanto devo mette stradina, mamma quanto Isuse. Акана си моментите покаине сутангалесте. Отдели Серин. Покаина ма, Исусе, покаина ма. Приеми нема, Исусе, приеми нема. Мамо quanto devo mette stradina, Мамо quanto Isuse, Мамо Покаина ма, Исусе, покаина ма. Приеми нема, Исусе, приеми нема. Мамо quanto devo mette stradina, Мамо quanto Исусе, Мамо Покаина. Покаина ма, Исусе, покаина ма.
приеми нема. Мамукман туревала мете стравина. Мамукман Исусе, мамукман. Заворе покаинама, Покаинама, Исусе, покаинама. Приеми нема, Исусе, приеми нема. Мамукман туревала мете стравина. Мамукман Исусе, мамукман. Отче, благословено да бъде през всякото име. Нека те молина за Менодон Свободино. Ако и серингя се нея е снежал от епилепсия, ако тя е страдала 12 години, получаваше гърчове и ходеше при търтенци гледачи и 3 пъти лежала в Волгоград, изкърфилява на лудницата, Бог няма ли да изцели теб, ако го потърсиш? Затова Бог те кани, ела, където се проповядва Божието Слово, слушай Божите слова, тръгнете и изследвайте Неговото Слово и Бог ще те изцели, Бог ще те благослови. Отдол си чудно, така керал чудеса и знамения. Отче, моля те, Господи, моля те. Jesus, алелуя. Ти си лекар, дева, и няма като тебе. Може ли да се намери? Моля ви, още една минута ще се молиме. Която вере Отдели сте вина. Не няма и да има. Може ли да се намери? Отдели се вина, като освободител. Лекар чудесен като Изцелява от тежки заболявания. Няма и да има. Ако не беше ти, не знам къде ще да бъда аз сега, но имам те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ще да бъда аз сега, но имам те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли ще да Дева, Мария, къде ли коласа, дева? Да ме молина тук на роденска, дева Мария. прекрасно е. Да continua să te izterires la Deva Maria. Ако не беше Să schiară în ghere șamoren Deva. Zisar te na len narcotică, te na len țigare sau alcoholi Deva. Deva te len doroslovo, Deva savore romen. прекрасно е. A mașina la Deva, dokostila la isterila la Deva. Deva, tu si ne namaroteo. Tu si ne namarot hagari isteriteli Deva. Tu si neante, Gospodino Deva Maria. dai ne cari. Gospodino te vol Deva Maria. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда, а сега, но имам те и това прекрасно е. Алилуя. Нека Бог да ви благослови. Какво почувства е тази жена? Какво почувства ти? Какво почувства? Почувства ли освобождение? Имаш ли Святия Дух? Имаш ли водно кръщение? Имаш. Ходиш ли на църква? Спря. Обърни се към църквата, към Словото. Ние имаме служба горе в факултета, към Боржия сме там. Има много църкви, където искате, там отивате. И ние ви каниме също, ние сме от сряда от 6 часа и неделя от 10 часа. Заповядай на църква, за да бъдеш и ти свидетел като сестра Снежен и Бог да те благослови, да ти даде дълги години на живот. И нека Бог да ви благослови. Ние не можем да ви оставим с сълзи на очи, а Бог е на радостта. Искаме да изпеем 2-3 радостни песни. Нека Бог да ви благослови. Ако Бог ви е докоснал, нека да ръкопляскаме тази вечер. Нека Бог да ви благослови. Одол будекото ме ромален, нацилинто ме тародол, мади кента романуш. Нито от пастори, нито от хвалители, кой каквото иска да прави. Да те женят, да пият, да идват, но ти следвай Бога, за да получиш вечен живот и един ден да го видиш.
Нека да хвалим името на Господ с няколко радостни песни и Бог да ви благослови. Нека долте благословиното име да е харап. Искате ли да се радваме тази вечер? Нека да ръкопляскаме, нека да дойде радост. Не може Бог да остави с този очи. Някои хора казват, не искаме да ходиме при брат Слави сестра Стежа Бутровен, обаче ние се радваме лично като всеки един човек, защото ние разпространяваме Божието Слово и казваме на всички хора, наркомани, кръци, лихвари, убийци, прелюбодейци, измамници, бизнесмени, малки, голями, учени и прости, че Исус Христос ва обича. Слава Терява Веске, Дева Мария! Нека да ръкопляскаме, нека да се радва.
Още две радостни песни ще изпеем и си тръгваме. Нека Бог да ви благослови. Точно като касар до Костином. Като до Костингясме на вас, през цялото тяло наклие невероятна топлина. Нещо, когато нашти опиши на осме. Та тогава ще ги оми гласос. Мадара мучо. Туна най-темерис. Туна най-темерис. Ка живинес, така пенес мере алавески, ка пенес сосида родолски, ка местим ждал живдо. Нека далту животос. Пашите пенес саворенки, ка местим дал живдо. Значи от доктор я ръка за сманги, два тумора в панкреастата и по един в бъбрици. Дена сме само 2 месеца живот. Мера джанглюмка е тамагена с пердо парес. А мера джанглюмка и си ек дел, когато платингяс за манги, за туки, за саборенги. Независимо савостина, чоро или барваол. Независимо дали сте учено или просто. Независимо дали сте грамотно или неграмотно. Отдел деха саворен съвето си. Те, а канал отдел, диксо кергяс. Ма само кай удължингяс му животус. Ма чагяс ма на тите пенат минги, кодел си пут. Будлачо, кодел си живдо. Те не трете киласа минги на вярващ или не вярващ. Мери целснете, тъжнете кера повече парес. Но мара клюмик по-барво бармалипе. Рода вас, дека като снимам пареса ме живата в укина осма. Но мара клюмик по-барво бармалипе. Вече народа в дока парес, не че найма нужда, таки нама ги пак шефия, те плати на мотойки, не че найма нужда, те даме чамен парес. Но араклюм можете по-барво бармалипе. То дал, феняс мадара мучо, найте мерис. Но гаравто живото си. Мангалта фенат меги. Независимо хити парес от там да ке светости. Независимо самосиня. Дали снян чор, бандити, ликвари, или салото ол. Независимо. Мера стимас ек мангвачис, мера стимас каниломан, ще стимас бутлачо.
но отдел дехингяс па савка савото синьом. Отдел дехот ме савка савето синен. Ахалове. Отдел мангел тумете след винемус. Отдел мангел амете променила съм. Соске. Затащи. Ек ди сарто атестям кидиме. Сарто барилям заедно. Ачка това супреко небес девлеса. Ачка това заедно прете пална се девлеско ралав. Ачка това амаре чаве заедно три аменде. Ачка това амаре дада, амаре дая. Помнинен. Не е важно сука керо пастори. Не е важно сука керо оправ или пен. Не е важно сука керо ковка. А ту следен е девлес. Ма мисли, че ме на жана буд букята керав. Акна ти калава още повече парас. Акна те барвалев още. Акна до моменти си буд лесно те барвалев. Аз ще бикнес цигарес. Аз ще и керес. Най-радишна бенгимата. Тай буд лесно ще барвалев. Но на най-давка осмислени е живото скоро. Соски требе ме ти изгубирам давка вечно живото. Соски таравам отношение девлесам. А ще оке паренгискито. Меди клюм буд парес. То парес таравен. Ачка джампески. Опарес пирета романуша. Опарес тащявен за един месец. За една година. Да после ставаре парес пак ти изчезним. Но дори да товент от парес, като стян на свало, со си дам кестър. Со позвинут. Затова и ред ме карикодъл, да промени нето ме. Мам истинен, ай кавка барвалило, меда трети керав, да бикнав цигари си те керав кавка. Мера те кера маги още по-баро кер. Да това маги още по-скъпата пека. Да това маги още по-шугар пердедес. Мам истини дам киски. Отдъл ни сърната, че отне нито бокале, нито товен чоре, нито нищо. Ек мануш ти чор, джане ли кана си чор, ек мануш. Бие да е влескоро. Мам истини кай, щом примерно на ласила фанелка от 10 лева, масман от 50 лева, тай местион барвало и си чори. Не е верно. Не е верно, това не е дъвка на най-истина. Истина си, това е девлеса барвало. Соскито, ако сега не девлеса барвало, отдел кадот от вечно животост. Така то молинестот, дали те челукът те чавески, или те дадески, или каски на тому, отдел кистеринът от бибаренгор. Соскито, това дат от парес, те днес да парес, пак на овест насвал, пак ачуст насвал. Но ако сега ту барвало е девлеса, тай моли с карикодъл, отдел касаска раутот. Господи святи Боже, благословени татко, ето Боже мой, Господи, ако докторите казаха на тази жена, Боже мой, не знам кой какъв проблем има, татко святи, но ти знаеш всеки един проблем. Както докторите на мен ми казаха 2-3 месеца живот, Боже мой, и аз живея сега в Твоето име, татко святи, и се радвам в Твоето присъствие, Боже мой. Така те моля, Боже мой, ти да докосне всеко едно сърчице, да дойдеш в тяхната стая, да дойдеш в тяхния живот, Боже мой, и да им дадеш живот в изобилие, Боже мой. Ако са болни, ти да ги изцеляваш, татко святи. Ако нямат храна, Боже мой, ти да им дадеш, татко святи. Моля те да ги благословиш духовно, святи Боже. Моля те да им да отвориш духовните очи, да те познаят, татко святи, за да могат да разберат. Боже мой, моля те за България, моля те за ромските квартали, моля те за всеки един тук от нас, Боже мой, ти да ни благословиш, моля те да узакониш всички къщи тук, татко святи. Ако ти искаш да узакониш, ако ти искаш да направиш нещо с ромския народ, научи ги да ходят в пътя, Боже мой, да бъдат благословени, татко. Благодаря ти, Боже мой, за Твоята любов и за Твоята милост. Благославям ги в името на Отца, Сина и Божия Святи Дух. Алелуя, Боже мой. Амин. Живото зела си треба стеде, tu тебе караме. Често те живина, често те тишина, всичко чрез тебе кера.
Всичко те възстенде, девла. Всичко те възстенде, мангафамете мука. Нек всичко да влезне по вас. Жанавкайто, ка промислине. Додолка промислине, туке най-младши петуке наред чавенге. Туте разчитина. Разчитине модел. Туте Уповине по Исусе. Ту сарсиня, те благоцелно. Живото стерва, си теле възстене, туте ме кава, често те живина, често те тишина, всичко често те ме кера. С тази радостна песен да завършиме тази вечер. И отново Бог ви казвам, че с духът отидете на църква, слушайте Словото на Бог и Бог ще ви благослови и ще ви даде всичко в изобилие. Нека с тези две радостни песни да завършиме тази вечер това открито служение. Слава Теряла Вечке, дева! Благослови на Ромен, дева! Благослови на Лангере Чаворен! Благослови на Лангере Унуком, дева! Благослови не да как квартали, дева! Тирине пескари туте, дева! Те на жана их си ескарили мачина са ме, дева! Харили бухвина наваме, дева! Дай отново Ирине туке думове, дева! А те мачине пес, дева! А камоли андияк, андо страдани, дева, андо ади! Макер никой таронома те на жалоте, дева! Молинавто, дева, благослови на дева, благослови на дева! Слава Теряла Вечке, Исусе, слава Теряла Вечке! Хайде, Савос! Лоша навкайто века, лоша на сърде живина, Букерела те ги дава, тоноала те славина. От лоша навкайто века, лоша на сърде живина, Букерела те ги дава, тоноала те славина. Щастливо сином, вето сърдева, край туман дева, лоша на влева, край синя на мамца, благодари на втуркеме. Лоша на влева, край синя на мамца, благодари на втуркеме. Алелуя! Жанавка те си тумен пангерям, жан ги пангери, бабеши тумаре керенде, а жан кокаини дуен, ирине тумен, макари го мануш, а кари го делта шинам лескоро сполос, кара шинам лескоро сполос, одолка багарил тумен, одолка пазинил тумен, одолка ставдинил тумаре дуждес, а маро делци верно, правено, а най-нисър да ме кьот тут петорок те, права Теряла Вечке, дева, отново и Кристина, дева, по улице, дева, напълняваме на Андрея Теславиновто, дева Исусе. Айде, Саворите ги дава сакана заедно. От лоша навкайто века,
цар, благодари на Ту. Айде, Лоша на дева, кай си на маца, благодари на Ту. Щастлива си, ето се дева, кай тумандева, Лоша на дева, кай си на маца, благодари на Ту. Айде, бъде възстане, Лоша на дева, кай си на Алелуя! Хайде да продължаваме, хайде барем възстане, хайде продължаваме да падне, хайде. Дева, благословите да отгеча ворен, дева. Благословите да отгеча ворен, дева. Ти сърте на лен наркотика, ти сърте на лен алкохоли, никога ще не взимат цигари, Боже мой. Моля те, Господи, да бъда в твоя път. Овси модел, управляй дикел, овси модел, управляй дикел, Ojalá sar, pues que me frena, caizar desde mi cadena. Ojalá sar, pues que me frena, caizar desde mi cadena. леш ке гилава, Лес que sujina, les que rachitina, oximorone. леш ке гилава, Les que sujina, les que rachitina, oximorone. Ей, дева, благослови на дева. алелуя! Никога щедни деца, Господи, да не взимат алкохол, цигари, никога да не взимат наркотици, а Ти ги опази от този жесток свят, Боже мой. Направи ги служители, дева, пазелен дева, благослови на дева, моли нам то дева, Марея, моли нам то дева. Овси модел, Oximodel, управляй дикел, овси модел, oximodel, управляй дикел, loša nazad, les que me frena, caizar desde mi cadena. Loša nazad, les que me frena, caizar desde mi cadena. Хайде, Сауле. Les que guiaba, les que sujina, les que rachitina, oximorone. Les que guiaba, les que sujina, les que rachitina, oximorone. алелуя! Барем вас на лошане, айде, лошане да кажа. Благослови на дева, благослови на Исусе. Само реча оре дева, благослови на дева. Благослови на дева. Лекере дай дева, родителите дева, благослови на дева. Нека ти рине да отна сърца цикне кариктуте Исусе. Алелуя, слава тук е Благослови на татко! Мари държава, дева. Благослови на дева Мария! Дева, благослови на Алелуя! материална вече дева Марея. Кай си не намаро дела Роменко на дева. Ове спецар дева те пазире сме дева, благослови на дева. Накача я дева, накача ве дева, благослови на дева. Дорога автомобил правеме дева, те пазире сме дева. Горинам то дева, сауре дева, пазине, благослови на дева. Материална вече Исусе. Кай си не намаро дел, амаро хагар Исусе. Les que guiabas, les que sujinas, les que rachitina, oximorone. Les que guiabas, les que sujinas, les que rachitina, oximorone. Амин! Нека Бог да ви благослови, да ви пази и да ви закрилям
чухте прекрасни свидетелства, как Снежа беше изтерен от епилепсия, чухте как Славчо беше изтерен, как мене Бог ме промени и нека Божията ръка, Божията милост, Божията любов да бъде върху вас. Ако искате да ходите, младите хора, има младежко служение, има тук един от младежите, не знам къде отиде от младежите, в събота от 6 часа в църквата, там където служиме горе в факултета, има младежко събиране, хубаво да дойдете и тези младежи ще ви дадат Библия, ще се молят за вас и ще ви учат в доброто, да не взимате наркотици, да не взимате алкохол, да не взимате цигари. Има църква там утре от 6 часа, а в неделя заповядайте на църква горе, където се събираме. Ако искате да слушате тези песни, ако искате да слушате Словото, елате на църква горе от 10 часа, където сме, там служиме към Боршан. Там ще чуете много повече за Исус. Нека Бог да ви благослови, Бог да ви пази и да ви закриля и ви благославям в името на нашия Господ Исус Христос.